Използвам възможността да се видим с пожарникари, с представители на горските стопанства и доброволци, които участват в гасенето на пожарите в цялата страна. В този случай и част от пожарникарите, които са тук, са именно тези, които са участвали в гасенето на пожарите в съседната република Северна Македония. В израз на солидарност, в израз на съпричастност към хората. Знаете българската поговорка, когато на комшия къщата гори, трябва да се помага. Така че днес е един символичен жест към всички тези хора. Разбира се, забравих да спомена и представителите на българската армия, които където има необходимост, навсякъде помагат на Националната служба пожарна безопасност и защита на населението. На практика те са в симбиоза. При нужда, във всички ситуации, когато има необходимост да се опазва имуществото на хората, да се опазва националния природен ресурс. Хората са заедно, заедно с основно тези три държавни структури. Пожарната, военните и представителите на горските стопанства, разбира се, с хиляди доброволци, хора, които са причастни и участват. Така че днес сме тук, да заявим нашата благодарност към тях и да им покажем, че отношението на държавата към тях е такова, каквото трябва да бъде към всички граждани. Там, където можем, държавата е длъжна да помага на всеки. Предполагам, че някакви въпроси имате в случая, да преминем по-бързо към дневния ред. Какво е състоянието на бюджета, да ни кажете, господин Алексеев? За бюджета какво да ви кажа? Мисля, че от гледна точка на служебното правителството ние си свършихме работата. Ние подготвихме един проект на бюджет, който е внесен в Народното събрание. От тук нататък е, така да се каже, задължение на народните представители да дебатират и да решат доколко този проект за промяна, актуализация на бюджета е адекватен или по тяхно желание и усмотрение да го променят и да вървим напред. Мисля, че процедурата е спазена. Ако в случая това, което е предложено от служебното правителство, не отговаря на техните визии, разбира се, те са правилно си да го променят. Но в крайна сметка отговорността, тежестта на решението е в самото Народно събрание. Господин Янев, Иво Прокопиев ли стои зад актуализацията на бюджета и новия шофьор на джипката, както каза Мустафа Карадайъ? Не мога да говоря с такива метафори и алегории, защото това са несъстоятелни неща. Кой зад кого стои? В момента не може да бъде категорично казано, тъй като логиката на подготовката на актуализацията на бюджета ние сме обсъждали в Министерски съвет и логиката се базира на нашата съпричастност към това, което се случва в страната. Инерцията, която имаме от кризата, започнала още през миналата година, през 20-та година, всички тези необходими и социални плащания, и помощта за медицинския персонал по овладяване на медицинската криза, и по отношение подпомагането на българския бизнес, българските предприемачи, е нещо, което е необходимо да се прави. И в този случай намесването на лица и чужди интереси не намирам за уместно. Логиката е ясна, логиката е пред очите на всички и всеки един ред от приложената актуализация може да бъде защитена именно с тази логика. Така че няма нужда от такъв коментар. Президент очерта доста така черна картина около бюджета, ако не бъде гласуван. Така ли наистина, толкова ли страшни дни и седмици ни чакат? Изброи пера, по които няма да пристигнат пари. Това е при хипотеза, че парламентът няма да гласува актуализация на бюджета. Парламентът носи тази отговорност и ми се струва от разговора, включително по време на Консултативния съвет по национална сигурност, от това, което наблюдавах и чувах изказването на представители на политически партии, те са абсолютно наясно с тяхната отговорност и предполагам, че ще намерят начин да направят необходимото, защото алтернативата е наистина след от септември нататък няма да има пари по тези пера, по които сме свикнали да в последните месеци да има допълнителни средства.
няма ги тези средства. Видяхте ли поста на Слави Трифонов, предложението по границата с Турция се струпат военни и полиция? И какво мислите за това нещо? Една от темите за вчерашния консултативен съвет беше именно ситуацията с границите, ситуацията с нарастване на имигрантския поток. Включително и тази сутрин имах възможност да разговарям с представители на граничната служба, която отговаря за района Петрич, и съответно и при тях има повишаване на броя имигранти, които пресичат нелегално границата. Така че всички тези данни, които имаме, не са случайни, те са, фактите са такива. Действително се изискват по-голяма организация и мобилизиране на допълнителни сили от страна на държавата, което вече се прави. И в този смисъл искам да кажа не само поста на Слави Трифонов или на която и да е друга политическа партия, а пак се връщам към самия дебат, който беше по време на Консултативния съвет за национална сигурност. Партиите осъзнават необходимостта от концентриране на усилията, от допълнителни усилия, включително вероятно и допълнителен бюджет за съответните служби, които пряко се занимават с тази дейност. Така че всичко това предстои да го видим в развитие, но отново, без да влизаме в политически коментари, всички са наясно и всички са съпричастни към проблема и мисля, че ще имаме решение. Може ли последно за българите в Афганистан, 11 души, за които съобщиха Външно министерство, ще бъдат ли евакуирани? Какво се случва с тях? Ще бъдат евакуирани. Българите, не само тези 11 души, но предполагаем има още няколко. Но тези 11 души са във връзка с българското външно министерство и съответно са задействани планове за тяхната евакуация, което ще стане съгласувано с евакуирането на други дипломати и граждани на държавата Европейския съюз. Кога се очаква да се случи това нещо? Когато стане, ще бъдете уведомени. Готово ли служебното правителство да стане за постоянно, господин Янев? Дошли на официалната среща на министър-председателя на Република България господин Стефан Янев със служителите на пожарна безопасност и защита на населението, на горските стопанства, на гранична полиция и множеството доброволци, участвали в потушаването на горските пожари в Република Северна Македония и на територията на Благоевградска област. Почит и признателност към всички самоотвержени, доблестни и смели хора, които не допуснаха да се погуби изключителното горско богатство в нашия прекрасен югозапад. Организатори на днешната среща са областна администрация Благоевград и главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението със съдействието и домакинството на община Благоевград. Официални гости на събитието са господин Стефан Янев, министър-председател на Република България. Главен комисар Николай Николов, директор на главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Господин Николай Шушков, областен управител на областна администрация Благоевград. Негово високо преосвещенство, Невропопски митрополит Серафим. Господин Радослав Тасков, председател на Общински съвет Благоевград. Господин Горан Трайковски, кмет на община Делчево, Република Северна Македония. Господин Звонко Пекевски, кмет на община Берово, Република Северна Македония. Господин Зулфикар Зелнула, заместник директор дирекция защита и спасяване. Господин Драган Тренчовски, кмет на община Певчево, Република Северна Македония. Инженер Христо Диогеров, заместник кмет на община Благоевград. Господин Дейвид Арабаджиев, секретар на община Благоевград. Старши комисар Георги Кандев, директор на областна дирекция на МВР Благоевград. Господин Васил Мито, директор регионална дирекция гранична полиция град Кюстендил.
Инженер Георги Пармаков, директор регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението Благоевград. Инженер Дамян Дамянов, директор на Югозападно държавно горско предприятие. Инженер Русица Димитрова, управител на водоснабдяване и канализация ЕООД Благоевград. Уважаеми госпожи и господа, предоставям микрофона за изказване на министъра на Република България, господин Стефан Ньат. Първо, добър ден на всички. Добре дошли на този скромен, бих го нарекал, празник на човещината, съпречестността и солидарността. Използвам тази възможност, за да изкажа думи на благодарност. Думи на благодарност към представителите на Национална служба пожарна безопасност и защита на населението. Или както по-народно ги наричаме пожарникарите. Думи на благодарност към представителите на българската армия. Думи на благодарност към представителите на държавните горски стопанства и към хилядите знайни и незнайни доброволци, които в този момент предполагам са някъде на своя пост, следейки поредния пожар да не се разви в неправилна посока. Думите на благодарност не могат да бъдат вдъхновяващи, гледащи към бъдещето и обещаващи ви светли бъднини. Напротив, думите на благодарност са за това, което сте, за посвещението към вашата професия, за това, което правите, за това, което правите за здравето и имуществото на хората, за това, което правите в отношение опазването на природата и националния ресурс. Дела, които заслужават дълбока благодарност. Позволете ми от името на българските граждани, а и не само, и от името на гражданите на Република Северна Македония, където вие бяхте на място и помогнахте. От името на министър-председателя на Република Северна Македония, господин Заев, думи на благодарност към вашата самоотверженост, към вашата работа и посветеност на делото и на униформите, които с гордост носят. Желая ви успех, бъдете здрави и самоотвържени, както и до сега. Господин областен управител, господа кметове, господа директори, дами и господа, скъпи колеги. Въпрос на чест е да застана пред вас и да се чувствам един от вас. Благодаря за това, което направихте в Македония и не само там. Скъпи горски служители, не една нощ и един ден сме изкарали по планините заедно. Яли сме един хляб от този салам кучешка радост, който се казва, но изключително вкусен. Затова сме приятели с вас. Мисията, която вие изпълнихте в Република Северна Македония, ще остане в историята на нашите пожара. Знаете, че имаме няколко успешни международни мисии в Иран, в Гърция няколко, в Русия, а сега е в Северна Македония. Вие сте носителя на човечността, на това, че едни корами мъже, подготвени да помагат на своите граждани, могат и го правят за своите брати. Скъпи колеги от българската армия, скъпи граничари, скъпи полицаи, без вас нямаше да можем да постигнем тези добри резултати, особено за Благоевград. И в момента колегите от българската армия, заедно с военно-въздушните сили, участват в гасенето на най-голямия към момента пожар в Родопите, община Лъки, над село Югово. Остановката продължава да е тежка, но вярвам, че усилите, които полагаме всички ние, ще доведат до този резултат. Така да, че да се върнем тук, на това място, където се намираме. Горд съм с вас.
Бъдете носители на добрия пример за всички наши служители. Още веднъж дълбок поклон. Предоставям думата и на господин Горан Трайковски, кмет на община Делчево в Северна Македония. Почитуван министър-председател Стефан Янев, почитуван областен управител господин Шушков, почитуван комесар на противопожарната екипа, представници на Българската църква, митрополито и представници на сите институции, на пожарникарите, граничната полиция и сите оние, кои што сте овде присутни. Јас како најпрво сакам да изразам огромна чест и благодарност од мене како градоначалник на Делчево, овде е заменик директорот на дирекцијата за заштита и спасување господин Зулфикер, градоначалникот на Берово Звонко Пекински, градоначалникот на Пехчево Драган Тренчевски, за сето она што го направивте да денес сме присутни овде на овој настан, кој што верувам сето она добрососедство кое што во минатото го прокламираме, денес го покажеме и на овој начин. Около един булдозер и притеснително очаквахме кога ще дойде при нас. Заедно с гранична полиция и горските служители правихме просеки горе, навръщаме, минахме да видим една стара църква, която имала много интересна история. Пристигайки тук, цялата поляна беше осеяна с парчета от кори. Кори от пожара, който на 10 км тук. В момента, в който запалихме свещичка, поръси. Не много силен дъжд, но така или иначе падна дъжд. Така че за това с господин Шушков решихме да предложим тук да направим тази другарска среща. А вероятно в хода на нашето празненство ще разберете малко повече за тази църква. Благодаря ви! На територията на страната има два по-съществени пожара. Първият е известният във Рила, който периодично с увеличаване на температурата в периметъра на горялото се възобновява. Има достатъчно хора, които го пазят. Смятам, че няма да създаде проблеми. Необходимо е време, докато приключим до край. По-съществен е вторият пожар в Родопите, община Лъки, между Югово, минерални бани и реченските минерални бани, да, и квартал Наречен. От към страната на баните няма никакъв проблем, гаси се много успешно. Все още е много далеч от Югово. Основните усилия са да не прескочи няколко просеки и да отиде до село Югово. Изпращаме допълнително усилие до селото, така че гражданите да бъдат спокойни, че им обърнате внимание и осигурени ме безопасността. На билото обаче нещата не стоят така. Още сутрин с изгряване на слънцето около 10:30-11 часа пожара започва да се дига върху. Често пъти прехвърля просиките, които предварително сме направили. И в момента най-тежка ситуацията горе на билото. Такава очакваме да остане още поне 2-3 часа. Хеликоптера помагат, военните помагат, доброволци има достатъчно. И тук ние сме изправени пред най-важната задача да не допуснем жертви от наша страна. Може ли отново да кажете оценката за тази мисия в Северна Македония? Гордея се с работа, която свършиха тези момчета. Те, освен че помогнаха за гасенето на този огромен горски пожар от там границата, категорично не допуснаха този пожар да бъде прехвърлен през границата на нашата територия. Впрочем, не е тайна, че това беше една от основните им задачи. Да бъдат първия бариерен риф, който да пази пожара да не дойде в България. Опасността беше много сериозна. След като тук имаше горели въглени падъци от този пожар, в София, Витоша, получавахме съобщение, че гори Витоша и всичко това беше от дима от тези пожари. Така че поздравявам хората, нашите момчета с това, което свършиха. Още веднъж казвам, те са един страхотен парламентьор. Бяха посрещнали подобаващо от гражданите на Република Северна Македония. Нещо повече, не са им позволили да платят нито една чаша вода, нито една филия хляб
въобще, в момента в който отидат да си купат и цигари, автоматично им се дава и пари на свиска. Нека